Здравейте отново. Твоя ден продължава с една тема, която разбуни духовете през тази седмица. След 4 часа дебати и гласуване на първо и второ четене, депутатите забраниха в детските градини и училищата да се пропагандира, популяризира или да се подстрекават възгледи, свързани с нетрадиционна сексуална ориентация и полова идентичност, различна от биологичната. Инициатор на промените е Възраждане, а след като те станаха факт, неправителствени организации се събраха на протест с искане текстовете да бъдат отменени. Ето част от политическите реакции. Който има различна сексуална ориентация, има цялата толерантност на обществото, но децата трябва да бъдат оставени да се развиват по Божиите закони. Въпросът е, докато е неукрепнал индивида психологически и прави своите избори, тогава ли ще му въздействаме? Това, уважаеми колеги, е сексуално здраве за лесбийки и бисексуални жени в българска гимназия, в лекарския кабинет. Това е своеобразен учебник по сексуално образование за деца до 6 години. Така че това нещо трябва да бъде спряно и ние сега ще го спрем в зародиш. Това е една много-много малка стъпка към това, което се предлага. Не казвам, че е грешна, казвам, че е много малка и крайно недостатъчна. Самият текст, той е невъзможен за разбиране. Има текстове, взети от Уикипедия. Тези текстове, колеги, не са прецизни. Няма един легален термин, който да не е обект на спор. Пропаганда в училищата такава няма, но щяло да има и ние превантивно трябва да вземем мерки. Истината, колеги, е, че тук говорим за откровенна хомофобия. Моля квесторите да се намесят. Няма никаква хомофобия в това, който е пълнолетен, сме толерантни към неговата ориентация. Но на децата да се пропагандира това, категорично не сме съгласни. Как ще се прилага този закон и насажда ли се допълнително омраза към различните? За това ще говорим в следващите минути. Дистанционно по Вайбър ще включим Асен Александров, който е председател на Сдружението на директорите в средното образование. А тук в студиото при мен е психолога Велислава Донкина. Здравейте и добре дошли. Първо, господин Александров, вие като дългогодишен директор на столично училище, наясно ли сте как да прилагате този закон във вашата среда, сред вашите деца? Това е голямото ни притеснение на директорите. Ние сме задължени да прилагаме всеки закон, но тук има много неясноти. Каква е границата между информация и пропаганда? Много ясно, няма да допускаме външни организации да влизат и да правят така сексуално беседи и така нататък. Това е много лесно. Но какво правим с децата? Примерно деца, които външен вид по поведение издават признаци на нетрадиционно, да кажем, сексуална ориентация. Какво правиме? Изключваме ли ги? Казваме един, два, три пъти, примерно, че трябва да се държат по един или друг начин. Те не го правят. А това подстрекаване на техните съученици ли е? Ако техните съученици се държат враждебно с тях, имаме ли право да ги защитиме? Това ще се счита за пропагандиране и защита на тези идеи. Още нещо бих искал да кажа. Ако един инфлуенсър или човек, да кажем, който имаме усещането, че пропагандира с външния си вид тези идеи, е пред 25 ученици в класа, това е опасно, страшно. Ако същия този човек обаче е в националната телевизия и го гледат 1 милион, не е страшно. Не са това различни стандарти. Много са въпросите, които са пред нас. Да не говорим, че в 21 век учителите вече са притеснени да говорят по тема като сексуално възпитание. Ние на практика нямаме друг избор, освен когато учениците ни зададат въпроси, а те ни задават всеки ден, да кажем без коментар. Какви са вашите наблюдения? Има ли и в момента такъв тормоз към деца, които с различна ориентация или пък изглеждат като деца с различна ориентация и вие как адресирате този проблем? Първо искам да кажа, че като директор, който е посетил много европейски държави, нашите учители вероятно са едни от, да не кажа, най-консервативните в целия Европейски съюз. Хора за традиционните ценности. Така че, според мен, тези притеснения са
много силни и малко преувеличени, да не кажа много преувеличени. По-скоро бих казал, че българските деца са сравнително толерантни. Разбира се, има тук там тормоз, но по-скоро правилното е да бъдат толерантни, отколкото да бъдат агресивни нашите деца. Добре, госпожо Донкина, да включим и вас в нашия разговор. Как трябва да се води този разговор с децата ни вътре в семейството, за да има толерантност и да се избегне тормоз в училищата? То действително, всъщност, това е ключа към решаването на тези въпроси, да има разговор. И може би е важно държавата, когато се опитва да подпомогне тази грижа, да се обръща действително към специалистите, които разбират от психично развитие, защото това е много-много деликатна тема. И защото всъщност сексуалната идентичност е много съществена част от развитието на личността, нейното изграждане, изобщо структурирането и превръщането на всеки един от нас в този, който е. Като че ли се наблюдава една тенденция, която може би е естествена, отговор на световните движения, които са, знаете, в Европа, в Съединените щати, много рязко се стимулира тази свобода до степен на рестрикции. Родителите са подложени включително на санкции, ако наричат децата си с биологичния им пол. Много интензивно настояване има да им казваме те, до момента в който те сами ще могат да се самоопределят. И като че ли, както и с глобалността и формирането на различни националистични движения, може би това е естествен отговор, пък нали, да се интензифицира другата тенденция. Това движим се в крайностите, това имате предвид, да трябва да се намери златната среда. Това показва, че ни е много трудно, нали, това движение в крайностите, защото всъщност, ние това го знаем от социалната психология, от историята, човешкото същество се изгражда през словото на другия, през общуването с другия. Ние откриваме своя образ през очите на другия, на майката, на бащата, на семейството, след това на училището, на малки и по-широк с израстването ни кръг. Деца, които са расли, гледани, да кажем, в джунглата, от животни, могат да оцелят физически, но те не могат да се развият нормално. Да, и включително има определени аспекти на интелекта, които страдат и така нататък. Тоест, това е много важно. И как сме наричани, думите, които се отправят към нашето тяло, имат много голямо значение за интегрирането на представата за това тяло в нашия цялостен образ. Затова се работи с бебета в неонатология и така нататък. Но от една страна има разлика между пропаганда, натиск и даване на думи. И има също така разлика между това да партнираш на някой да разбере кой е и това да му налагаш някаква идея за патология. Защото всъщност избора дали сме хетеросексуални, хомосексуални или имаме каквото и да е друго преживяване за себе си или избор на партньор, е нещо, което е много сложно вплетено в развитието на човешкото същество. Ако питате медицината, тя ще ви даде един отговор. Ако питате психологията, психоанализата, тя ще ви даде друг отговор. Но при всички случаи, тук не става дума точно за съзнателен избор. Включително хората, които, да кажем, имат хомосексуална ориентация, те не го правят нарочно, съзнателно или защото е по-модерно. Може би има такива изключения, но това не е истинска такава ориентация. Тоест, това е нещо, за което ние не можем да бъдем държани отговорни от една страна. И от друга страна е много важно да се помогне на човека да приеме това като интегрална част от себе си, защото то е това. Това са неговите избори, в крайна сметка това е неговата личност. И онова, което действително мисля, че тук става много ясно, е, че нашите опити да отворим този разговор трябва да бъдат свързани най-вече не толкова с сексуалното образование в смисъл на някакви конкретни практики. Това се прави така или това се нарича еди как си. Децата винаги са имали интерес. Разбира се, че продължат да имат интерес към тази страна на живота и това е естествено. Има и много такива вицове и смешни истории,
как човек се научава на тази част от живота, откъде идват бебетата и какво означава да се прави секс. Но най-вече това е свързано с едно възпитание в разбирането и уважението на другия и на нас самите. Ние мисля, че като общество, така често се говори колко българите сме толерантни, вероятно тази идея идва от факта, че ние не реагираме обикновено. Но в същината си да си толерантен означава да бъдеш спокоен с нещо и да подхождаш с разбиране. Нещо, което мисля, че все още трудно се случва. Да. Една от опасенията на ЛГБТ общността, те излязоха на протест тази седмица и през вчерашния и през предния ден, е, че всъщност се отваря вратата за дискриминация, за език на омразата, за тормоз върху децата, които са различни в училище. Кажете ни, защото има такива примери, знаем, че това се случва. Какво е отражението на един такъв тормоз върху жертвата и как трябва да реагира училището, семейството, за да не се стига до по-сериозни ситуации? С разбиране, най-вече с обръщане на внимание на това, което едно дете по определен начин се опитва да комуникира. Защото децата не могат като възрастните да седнат срещу нас и да кажат: аз изпитвам големи затруднения напоследък, много ми е трудно, много ми е мъчно. Много възрастни също не могат, но децата със сигурност са изправени пред трудността как да покажат и да се справят с нещо, което много ги плаши, тревожи, затормозява. И това възрастните да бъдем наблюдателни и чувствителни е първото нещо и да се опитаме да партнираме на това, което едно дете показва. Децата както могат да бъдат много жестоки, в смисъл на това, че те са спонтанни в реакциите към нещо, което наблюдават, могат да бъдат изключително толерантни, когато с тях бъде говорено и когато на тях им се помогне да могат да се справят с това, което виждат, защото всъщност тази така наречена жестока реакция обикновено е един опит нещо да се направи. Едно дете изглежда странно, едно дете е некомуникативно, едно дете е отдръпнато. Останалите деца не знаят какво да направят, обикновено за това го провокират. Така че всъщност да се опитаме да разберем какво се случва с една толкова млада човешка личност, да бъдем сензитивни и разбира се да организираме целия кръг около това дете. Учители, семейство, останалите му приятели и да се адресираме към професионалист, който действително може да бъде адекватен в един такъв момент, е нещо много важно. Важно е да се говори. И за финал само господин Александров да ни кажете, всъщност тези законови промени тема ли са за по-големите ученици при вас? Какъв е техния прочит? Изобщо коментира ли се това? За съжаление не съм ги виждал още учениците. Сигурен съм, че ще се коментира. Сигурен съм, че този закон ще промени тяхното държание в една или друга посока. Даже подозирам, че ще бъдем подстрекавани. Например, какъв е проблема да се подхвърли една листовка, все което може да се напечати вкъщи с някакво такова съдържание и да се вижда как учители, директор, родители търчат, социалните мрежи се загряват и така нататък. И на финала бих искал да кажа, напълно съм съгласен с това, което каза другата събеседничка в интервюто, но притеснението ми е, че ако всичко това, което каза, ние го изпълняваме в училище, тази съпричастност, това разбиране, ние се срекуваме, че ще бъдем обвинени в подстрекаване, в пропагандиране на точно на този тип поведение. Да, разбирам, според вас все още има доста неясноти около текстовете, които бяха гласувани ударно на първо и на второ четене в парламента тази седмица. Благодаря ви за този коментар по една тема, която действително разбуни духовете и един разговор, който сме длъжни да водим с децата си. А сега останете с новините, след което твоя ден продължава с последното развитие по основните политически теми у нас.